Ето ме отново, уважаеми зрители. Вероятно вече свикнахте от миналия петък до края на кампанията, когато видите този каш за местните избори. Това означава, че в студиото ни има кандидат или общински съветник, или кандидат кмет. В случая имаме кандидат кмет. Светослав Витков е тук при мен, кандидат за кмет на София от Глас Народен. Здравейте, точно, господин Витков. Здравейте. Как сте? Прекрасно. Защо решихте да влезете в тази надпревара? Последния момент влезех в тази надпревара и да ви кажа, поглеждайки 21 освен мен кандидати, мисля, че тия хора, само трима от тях имат някакъв опит в общински съвет или в столична община, в управлението. Всичко друго е пълен фарс, защото не мога да фанеш човека от нищото. Телевизионен водещ, не те обиждам по никакъв начин. Говориме на ти, защото се познавам от много време, но да изкараш телевизионен водещ и усложиш кандидат за кмет. Това е все едно да извадиш някакъв човек, който работи прямо в детска градина, учителка, и после да го сложиш председател на БАН. И то няма никаква логика в това. Господин Хикимян на това казва, че работил много по отношение на проблемите в София. Не знам сигнали, колко е работил. Намирали се решения през работата на медиите? Едно е да говориш отвънка, когато си извън естеството на работа, друго е, когато си запознат с какво се случва, с какво се сблъскаш. Но това не е най-големия проблем. Може би основният проблем на столична община, това е, че 64-ма общински съветник вътре, освен голямата партия, която... Вие сте били общински съветник, да, бях 4 години общински съветник, мандат 2015-2019. Това е най-големият проблем, че кмета, ако говорим за длъжността на кмет или правомощията на кмет, той кмета е, не е СИО даже. Той трябва да подписва едни документи общо взето. Ако 64-ма човека, които са в Общинския съвет, всъщност те са интересните, а не толкова кмета. Защото мнозинството в Общинския съвет е плаващо. Тъй като когато бях общински от 15-19, ГЕРБ нямаха мнозинството 33 общински съветника и общо взето трябваше да се търси подкрепа. И партиите, които влизат в Общинския съвет, говоря го директно, част от тях, те не са партия вече, не защитават партиен интерес, а те изпълняват функция лична и личен интерес. Така че един от големите проблеми в българското законодателство, това е промяна, според мен, трябва да има инструмент и промяна в закона за местната власт и местно самоуправление, което да дава на партийните централи възможност да изхвърля, ама не да веднъж избран общински съветник, той е непоклатим. Той вътре може да прави каквото си иска. Партията Единство може да му изтегли пълномощното. Но той си остава независим. Но той си остава независим и продължава. Както в парламента. Както в парламента. Така че това е основна предпоставка за корупция. И трябва да имаш някаква власт или партийната централа трябва да има някаква власт върху общинските съветници. А така, както е сега в момента, всеки влиза вътре и прави каквото си. Това вече трябва да се променя закон. Ами трябва да се променя закон. Логично е, че трябва да се промени. Защото, казвам го пак директно, когато има мнозинство в един парламент или било то столичния парламент, вече другите опозицията няма думата. И господин Витков, да. Проблемите разбрах, се решават еднозначно, еднолично и така нататък. Разбрах идеята ви, но пак да кажем, че това не може да стане днес за утре. Това е една дискусия. Не, това е дискусия, която... Невероятно със сигурност промяна в закон и в начин на възприемане изобщо на действие на местното самоуправление. Кажете ми обаче, вие къде сте в листата на Глас Народен? Смисъл? Водач ли сте? Регистриран ли сте? Водач съм, но... Какво да ви кажа? Понеже казвате, че кмета не е дори СИО, той просто подписва, цитирам вас, реално, документи. Реално, питам кмета, дали ако се борите избран, за място в Общинския съвет. Естествено, се боря за място в Общинския съвет, но да ви кажа, това не е моята цел. По-скоро председателя на партия в миналия Общински съвет, ако не бях останал в Общинския съвет, там много сили бушуват в този съвет. И общо взето, оставайки хората без контрол и се вижда една веднага промяна в тяхното поведение. Говоря директно, например, виждам, че кандидата Вили Лилков, който сега в момента е кандидат на демократични сили, той има опит. Имат опит и господин Контрера, но
с тях, доколкото съм запознат, те малко повече са ГЕРБ, отколкото са ВМРО или там СДС. Това оказвате на база какво решението е, гласуването на залата. И тук отварям една скоба за гласуването. Да знаете как да гласувате, уважаеми дами и господа. Тъй като всеки има едно и в политиката тъй нареченото ветрило. Добре, дайте обаче какво да се да върнем към началото на разговора. Вие сте кандидат за кмет. Оценявам винаги чувството ви за хумор, дайте сериозно обаче, за да разберат хората какво ще направите за тях, ако станете кмет на София. Преди да стигнем обаче до конкретните ви приоритети и първите три задачи, с които ще се захванете, ако бъдете избран за кмет на София, ми кажете кои са вашите основни опоненти, защото започнахте разговора така с коментар за това, че само трима от кандидатите за София имат опит в общинския съвет. Кой за вас е най-силният опонент сред всички? Човек, срещу когото и към когото така казвате, да, той има качества и той да има... Вижте, така зададен въпроса, той е коректен въпрос, обаче всъщност некоректността му не към вашия въпрос, но нямам основен опонент от тези хора. Наистина нямам, защото основният опонент това е партията, която стои зад кандидат. И партийната структура, и парите в тази структура, и бизнеса, парите на бизнеса, защото общински съветник, политик, кмет, районен кмет, депутат, министър, всички тези хора трябва да изпълняват една длъжност и тя е посредник между гражданските интереси и интересите на големия бизнес. И вече от тук насетне вече мога да говорим и за външна политика, нали, международни отношения и интереси. Но това е основната тяхна грижа. И тук много бързо, пак казвам проблема в общината, много бързо хората, които стават общински съветници, които са особено един или два мандата, те бързо променят статута си, защото влизайки в общината, получаваш заплатка от общината, получаваш там има едни фондове, които не са обяснени, много не се знаят, и за тях ще говоря някой ден. И той почва да мисли като общината, като за негова фирма, общинския съветник. И почва да защитава интересите на общината. И съм чувал с ушите си хора, които казват, ама представете ли си, тие искат от нас, от общината искат това. Ама кои сте вие, пичове? Кой ви е назначил там? Кой ви е избрал? Това е основен проблем. Има ли за вас силен опонент в тази кампания? Силен кандидат, хайде да не наричам. Не, защото казвате опонента за мен е формацията, която... Естествено, че това е опонент. Има ли силен кандидат обаче? Партията и парите и силата и това е. Добре. Силен кандидат? Не. Кой ми казвате силен кандидат? Не ви казвам, питам ви дали има такъв. Няма такъв. Не виждам наистина силен кандидат, който може да промени влизайки като кмет. Защото според мен на кмета му трябва силна ръка, а не мека китка. Господин Витков, какви са вашите първи три задачи? Три задачи ми кажете и ми посочете, не, които сериозно, ще се не захванат. Да кажа, защо? Задачи, които... Добре, проблем ми посочете един, който според вас много спешно София, трябва да се разреши в София. София в проблем, ето един смешен проблем. Да, дайте ми един, не ми дайте три, защото нямаме време. Айде един тогава. Един проблем, жълтите павета, ремонта на жълтите павета. Ами, това е основен проблем. Липсата на контрол. Ами намерете, уважаеми контролиращи обществената поръчка, намерете не роми, които не са играли като деца с лего, защото са нямали пари, предполагам, да почват да наместват паветата, защото те нямат тази квалификация. Едно време в София е имало такава професия. Хора, които специално това правят, които подреждат паветът. Всеки един бизнес ти трябва да търсиш професионалистите, а не да фанеш някой от улицата, както и виждам постоянно по улиците, Софийските улици. Нямам нищо против ромите, не ме разбирайте грешно. Имам против неквалифицираните хора да вършат квалифицирана работа. Затова всеки проблем излиза от тогава, когато непрофесионалист се заеме с един какво проблем. Какво ще инспектирате ли ремонтите? Естествено, ще проверите ли каква контролна дейност? Разбира се, че трябва да се проверява непрекъснато. С трафика, казват ваши колеги, че ще се захванат също. С мръсния въздух трафика, вчера госпожа Комитова, която също казвам, се кандидатира за кмет на София, казвам така. Кой се кандидатира? Госпожа Виолета Комитова от Български възход също е един от опонентите в тази битка. Тя каза, че ще се заеме с мръсния въздух също.
Ако го издишам мръсния въздух наведнъж, ако има такъв голям бял дроб да издиша мръсния въздух, но общо ето с мръсния въздух това е дъвката на всички. Ние сме такъв град, който е огромен град. Над 2 милиона хора живеят в този град и околностите. Как ще изчистиш мръсния въздух? Какво искате да промените в София? Софийска столична община не мога да махне каруците от улицата. Още. Още не ги защо, маха. Защо според вас? Е, защо? Много ясно защо. Много ясно. Всичките гласове трябва... Знаеме както и да е. Тук влизам в зона на така... Не, неприятна тема. Вие как ще се справите с тази? Да ви кажа проблема, който първо казахте за движението. Има интелигентна система за управление на трафика, която не знам защо, когато трябваше да влезе, трябваше, има закупените съоръжения, има всичко. Просто трябва да се направи. Но, както каза Ромът, който има много желание, но няма да го направя, не знам защо не се случи. Просто това трябва да се направи. Тоест, интелигентен, система, която обаче не работи, интелигентен... не знаете защо не работи. Да, представа се. Би следвало да проработи. Да, би трябвало да проработи, разбира се. Какво представлява накратко тази система? Това е система, която управлява целият трафик. Това са интелигентна система, която вижда къде е трафика по-голям. Пропускане на светофари. Нормално, задръстване на тапите да се избегват. Макар че, ще ви кажа, основният проблем на София, на трафика. И този проблем не е от вчера, не е от онзи ден. Това е един град, който е европейски. За 30 години не си е направил околовръстното шосе. Няма такава община, няма такива некадърници, няма такъв грабеж. Просто това е безумие. Дето се смееме на македонците за тяхната стоя, за Скопие. Минете по Скопие да видите околовръстното. Тук за 30 години не мога да се направи. Правиме магистрали. Не правете магистрали, управете пътищата, макар че на столична община не е в правомощията и в приоритетите да оправим между тия малките инфраструктурни улички. На финала сме на нашия разговор. Затова ви моля да изведете наистина едно нещо, две или три, колкото си изберете, което да кажете на нашите зрители, мога да кажа че искате да направите за София. Мога да ви кажа, уважаеми зрители, че избирайки ме мен, ще защитавам вашите интереси, а не интересите на политическата... Кои са интересите на гражданите на София? Познавате ли всъщност интересите? Бе... Защото за мен може да е един, за вас да е друг, за трети да е всеки, трети. Всеки гражданин си има своите... Затова са важни тези разговори. Да, разбирам. Но, пак казвам, когато кмет бъде от голяма политическа партия избран, той спазва партийните интереси. И слуша, козирува и да ми обяснява господин Хикемян, че ще направи, че ще взима сам решение, глупости. Нека да си говорим истина. Да ми обяснява господин Терзиев, че е запознат с проблемите на София, след като е бил сила на някакъв, не знам и какъв е бил, нали, милионер. Те непрекъснато почнаха и представят като милионери тия белите якички. Той също няма какво да вземе решение сам. Кой ще му казва? Спаси София, какви са проблемите? Че те за 4 години, когато ги избраха, за 4 години, какво направиха в столична община? Какво? Нищо. Снимчици, така може да изглежда, така трябва да изглежда, ама сега е така. Не, не пичове. Трябва да застанеш, защото трябва да се застане между гражданските интереси и между интересите на едрия бизнес, на всички дружества, които правят. Защото най-големите проблеми са там, където отива най-големия бюджет на столицата. А бюджета отива в метро, чистота, снегопочистване, инфраструктури. Ще искате ли промяна в разпределянето на парите по отношение на бюджета на столичната община, защото и това го чух от някои кандидати. Да разбия един... Повече пари към районните кметове чух също така. То е централизирано, как повече пари към районите. Тук вече е политическата игра. Ако кмета районния не е послушен и не е от нашата партия, няма да дадем пари, за да не го изберат. То, какво да ви кажа? Е? Защо хората да гласуват за вас, господин Вицов? Казах, защото ще защитавам техните интереси, а не партийните и на големия бизнес. И защото посредата, когато съм посредник, няма да крада за себе си. Имате ли яснота, ако не стигнете до балотаж, къде ще отиде вашата подкрепа? Никога няма да отиде в нито един от тези кандидати. То е обидно. Просто няма да гласувате така? Не. Той е след 20, кой от двамата ще бъде кмет, след като ГЕРБ заедно с... Спаси София и ДБ ще направят мнозинство в парламент.
Успех ви пожелавам, господин Витков, в кампанията. Ще видим какво ще кажат гражданите на София, какво ще решат много скоро. 29 октомври. Благодаря ви. Уважаеми зрители, продължаваме напред с останалите теми. Очаквам Надежда Нейнски тук в студиото ни.